Следвайте този лесен алгоритъм и ще отворите вратите към богатството и просперитета. А сега се пригответе за самата медитация. Намерете си осамотено и тихо място, заемете комфортна позиция на тялото. Можете да седнете или да легнете, както ви е по-удобно. Затворете очи. Направете дълбоко вдишване и издишване. Медитация за привличане на пари. Безкрайен извор на изобилието. Сфокусирайте цялото си внимание върху гласа ми. Сега ще започнем да броим бавно. Мислено повтаряйте след мен. 10. Отпускаме се напълно. 9. Чувствате как главата ви се освобождава от всички грижи и проблеми. На мястото на тежките мисли идва лекота и празнота. 8. Чувствате как приятен и топъл прилив се покачва по краката ви и се разнася по цялото ви тяло. 7. Все повече усещате как тялото ви се отпуска. Потапете се все по-дълбоко и по-дълбоко в приятното състояние на естествения транс на отпускането. 6. Направете дълбоко вдишване и с издишването се освободете от цялото напрежение. 5. Вие сте много отпуснати. Уютно и спокойно ви е. Чувствате умиротворение. 4. Дишането ви става по-бавно, става по-продължително. Вдишване, издишване. 3. Представете си себе си в много комфортно място. Например, в любимата си стая. Почувствайте, че точно сега ви е толкова хубаво, толкова спокойно. 2. Вашето тяло е напълно отпуснато. 1. Сега съзнанието ви встъпва на алфа ниво. Мозъчните вълни са забавени, а подсъзнанието ви е станало много възприемчиво. Можете лесно да си представите и да почувствате всичко това, което ще ви казвам. Сега си представете, вижте как на хоризонта се издига огромно слънце. Как неговите златни лъчи изпълват цялото пространство наоколо и достигат до вас на мястото, където седите. Достигат до вашата стая. Златните лъчи на слънцето проникват през прозореца ви и стаята ви се изпълва с приятна, топла светлина. Виждате тази ярка, златна, стопляща, слънчева светлина. Тя нежно ви обгръща. Плавно се движи по вашите пръсти, ръце, рамене, корем, крака. Тази светлина изпълва всяка клетка от вашето тяло. Усетете топлината и силата й. Този поток светлина все повече и повече ви изпълва. Той ви изпълва отвътре. Цялото ви тяло, вашият ум, вашето съзнание. Чувствате, че сте попили от това златно излъчване. Вие го вдишвате и издишвате. То е навсякъде. Тази божествена, златна светлина е енергията на просперитета, изобилието. Сега вече се чувствате в най-мощната енергия. Превърнали сте се в истински магнит за потока на големите пари. Големите пари са сияние, те са топлина, те са свобода,
Те са много приятни. Парите се стичат към вас. Те са чисти и изкрящи. Парите са изпълнени с благодарност. Поток от пари, който се стреми към вас. Те са благодарността на света, благодарността на висшите сили, в отговор на вашата искреност, на вашата светлина, на вашата силна енергия. Сега изцяло сте изпълнени с тази светлина. Вдишвате тази чистота и вдишвате този изобилен поток на благодарност. Тази енергия от сега нататък винаги ще бъде с вас. Осъзнайте, че точно сега вие сте източник на изобилие. Излъчвате благодат, пари и приемате благодат и пари. Паричен изобилен поток идва при вас с големи суми пари, красиви вещи, благодарност и също толкова лесно продължава нататък, като благодари на другите хора. Точно сега си представете как сияете и на вашата божествена светлина парите се изливат като поток. Усещайте радост, усетете еуфория. Настъпи моментът, в който всички тревоги и страхове завинаги ще изчезнат. Те нямат място на този божествен свят. Изобилието е чистота, то е любов, благодарност. Усетете в сърцето си благодарност към този свят и точно сега може да видите пред себе си как се изменя реалността около вас. Създайте приятни образи на живота си. Визуализирайте си картини на новата си желана реалност, където вие вече сте съвсем нов човек. Проверете банковата си сметка и се зарадвайте от това каква приятна сума откривате там. Вижте тези числа. А сега осъзнайте, че около вас не се намират същите мебели, които са били там, като сте затваряли очите си, а нова, разкошна къща, скъп апартамент. Погледнете нещата наоколо. Това са красиви вещи, за които винаги сте си мечтали. Приближете се до огледалото. Вижте как изглеждате вече. Вие сте облечени с стилни, скъпи дрехи. В вас има аксесуари, бижута и скъпоценности. Изглеждате прекрасно. А сега погледнете в очите си и вижте и осъзнайте, че цялата тази нова реалност се е появила само благодарение на вашето вътрешно усещане за изобилие. Благодарение на вашето състояние на благодарност, благодарение на лекотата, с която приемахте благодарността, потока на парите и ги пускахте. Лесно харчихте пари за бижута, за кола, за дома си. Давахте пари на хората и по същия начин още повече пари идваха при вас на сметката ви. И сега виждате банкнотите или цифрите на парите в банката си. Вселената ви подарява богатство, защото сте благодарни, защото вие греете. Осъзнайте, почувствайте, че вие сте богат човек. Сега живеете в просперитет и изобилие. Почувствайте тази свобода, тази радост и благодарност за всички блага, с които разполагате.
реалността се е променила. Съзнанието ви се е променило. И този момент се случва точно сега. Вие чувствате свобода, хармония и благосъстояние. Вие се намирате там, където винаги сте искали да бъдете и вече притежавате това, което сте искали да имате. Представете си това точно сега. Какво точно се е променило в живота ви? Разгледайте всички детайли на тази картина на идеалното, богато и изобилно настояще. Какво виждате пред себе си? Какво чувствате физически? Потопете се напълно в това състояние на изобилие, просперитет. А сега насочете цялото си внимание към усещането в гърдите си, сърцето си, с тялото си. Когато получихте богатството, когато получихте това, към което се стремяхте и това всичко вече го имате, това се е случило. Всичко това го получихте сега. Как се чувствате? Как се усеща тази нова реалност, нов живот? Сигурно ви става много леко. Най-накрая реалността се е подчинила и ви е дала желаните богатства и просперитет. Чувствате, че вибрациите ви се повишават. Чувствате прилив на сили. Става ви толкова радостно, усмивка на лицето ви. Толкова ви е хубаво. А сега си представете как сте се променили самите вие. Какъв човек сте станали. Възможно е да сте станали по-уверени в себе си, по-силни. Похвалете се сега, защото вие вече сте абсолютно друг човек. Вие сте се изградили сами. Вие сте този, който винаги сте си мечтали да станете. Останете в това състояние. При вас идва сила, увереност. Всичко се е получило. Вие сте го направили. Вие го заслужавате. Всичко се случи много лесно, без никакви усилия. Парите ви обичат и идват към вас чрез огромни потоци. Животът ви е дал всички възможности. Новата реалност се е проявила. Сега от цялото си сърце благодарете на себе си и на този свят за това, че сте богати. За това, че вашето желание за финансова независимост е изпълнено. Повтаряйте след мен. Аз съм щастлива и благодарна за това, че притежавам всичко, от което имам нужда. За пълноценно удовлетворение на моите съкровени мечти. Благодарна съм за това, че получавам пари лесно, просто. Благодаря за това, че нивото на финансовите ми доходи постоянно расте. Обожавам да печеля пари. Това е лесно. Аз съм богат и успешен човек. Вселената сега и винаги ме радва с огромни суми пари и богатство. Благодаря за това, че съм богата, щастлива, успешна, процъфтяваща личност.
И аз заслужавам всичко това. Благодаря за това, че паричните ми доходи се увеличават, докато работя, спя, различам се и си почивам. Нивото на доходите ми точно в момента се увеличава все повече и повече. Обожавам да бъда богата и независима финансово. Харесва ми финансовата ми стабилност и независимост. Умът ми продуцира успешни идеи, които ми носят много пари. Благодаря за това, че огромно богатство чрез бурен поток тече направо в ръцете ми. Благодаря за това, че съм успешен човек, защото зная какво искам да получа от живота и всеки ден от живота ми е изпълнен със смисъл. Аз се къпя в източник на успеха. Златната жила, която нося в себе си, се изпълва с богатство. Благодаря за това, че в живота ми парите се появяват много лесно. Благодаря, благодаря, благодаря. Сега вдишайте дълбоко и издишайте. Бъдете в това състояние за известно време. Нашата медитация е към края си. Ще преброя от 1 до 5 и вие ще отворите очите си и ще продължите да бъдете богат човек. Вие се променихте завинаги. 1, 2, 3, 4, 5. Отваряме очи и гледаме на реалността по нов начин. Ежедневно слушайте тази медитация сутрин и вечер в продължение на 14 дни и със сигурност ще привлечете богатство в живота си.